първия ден от снимачния процес на най-новия български филм «Баща ми, майка ми, сестра ми». Това е заглавието. Режисьор Димитър Коцев Шошо и само In Life има възможността да бъде тук и да заснеме този начетаен процес. След малко от самия режисьор, както и от актьорите Юлиан Вергов и останалите, ще разберем за какво ще се разказва в този филм и дано да издадат малко от фабулата, за да очакваме с нетърпение и да се появи на голям екран. Тъй като имаме ексклузивните права, както вече казахме, да присъстваме на първия снимачен ден на майка ми, баща ми и сестра ми. Ето сега, на куп режисьора и сценариста на филма. Малко все пак трябва да ни зададете за това какво ще се случва в този чудесен, надявам се, български филм. Бъдеще. Сега ще вали дъжд първо. Сега ще вали дъжд и ще си починете малко. Ще издаваме ли повече? Айде де! Явно някаква семейна история, щом има заглавието го подсказва. Семейство. Има семейство. Баща, майка. Сестра със сигурност. Да. И още една сестра. И това е за деца, които растат, ама и за големи, които също растат. Това е филм за хора, които порасват. Но не само децата порасват, но и големите порасват. И се надяваме да стане филм, който хем да е симпатичен и приятен и така... Да е интересен за гледане и също време има и такива много, много според нас важни въпроси за живота и другите неща. Едната ми съпруга е Ани Пападопо, бившата съпруга е Радена Вълканова, все актриси, които аз много харесвам. И ми е много приятно, забавно. С Шошо как се работи? Ами аз с Шошо трудно се сработвам, понеже той е режисьор, който не знае какво иска. Един човек, който според мен е крайно неначетен и необразован и не знам още кой му е дал пари. Всъщност с Шошо се познаваме още от детската градина. Много се зарадвах, като ме покани за да участвам в този филм, защото аз много харесвам предишния му филм «Лар от сутрин до вечер». Преди това много хареса книгата, защото аз се четох доста преди филма. Преди това. И когато ме покани, се зарадвах много. Когато прочетох сценария, вече разбрах, че с удоволствие бих работил в този филм. Бащи сме на деца. Колко години? На много деца, на най-различни. Ти си на 20? Детето е на 20. Да, детето е на 8. На 20 и на 8. Да. Сериозна разлика. Аз си на 14 и на 12, да. И, но в днешно време е така, има един баща, после друга майка, детето трето, нали? И още взето то все по-така става, все по-остра. Други брати и сестри. Други брати и сестри, нали? Това взето нашите деца също са с хиляди брати и сестри от различни връзки и ситуации. И разглеждаме една такава ситуация, отношенията между две сестри, които имат този баща, а пък различни майки. Всяка работа, всеки творчески процес е някакво преживяване. Разбира се, много приятно беше. С Шошо особено много се забавлявах. И така разправят за Шошо, че е много приятно да се работи много с него. Ние отделно се познаваме от много отдавна и всъщност... Преди да станем родители. Преди да станем родители още. И отделно първо се занимавахме с глупости, а пък сега направихме нещо сериозно заедно. Да, и след това почваме пък веднага с глупости. Сега се връщаме към глупости. Колко време ще снимате филма и кога да го очакваме на голям екран? Снимките ще са до началото на август, т.е. месец и малко. А иначе самия филм ще го покажем най-вероятно зимата. Когато на хората им е студено, искат да се завърт някъде и да гледат летни филми.